на 2 април започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание, в първата част, политическа тема, ще говорим с народния представител от ГЕРБ Радостин Танев. Той е председател на Общинския предизборен щаб. А във втората част, Надежда Груева, директор на регионалната библиотека Захари Княжески, по повод 65 годишнината от създаването на библиотеката. Започваме разговора с господин Танев. Добър ден! Добър ден! След като в неделя беше обявена официално предизборната листа на ГЕРБ за Европейски парламент, сега предполагам, че по места вече тече труд по организиране на тази кампания. Не знам всъщност, вие може би сте започнали вече. Чисто като организация по кампанията, нашата работа започна още преди около 2 месеца. Така че, общо взето, смятам, че до голяма степен сме направили основните неща и основите, които трябва да направим за началото на кампанията. Но по-важното е, че сега като излезна листата, вече имаме и хората, за които заставаме, зад които ще работим. Може би това е било една от основните точки с формирането на листата, като казвате, тече организация от 2 месеца. Какви бяха номинациите тук в Стара Загора? В Стара Загора направихме няколко номинации. Бояна Танева, Ангел Филипов, Николай Диков, Мария Габриел, Андрей Новаков, мисля, че бяха това, Ева Майдел също така, или Ева Пълнова. Това бяха номинациите, които направихме в Стара Загора. Съответно, в Стара Загора, община Стара Загора говоря. Съответно, протоколите бяха изпратени към изпълнителна комисия, към централата и както са направили всички останали общини и в областта, и в цяла България. И така излезна тази листа, която видяхме сега. Значи повечето от номинациите ги видяхте вече като членове на кандидат листата. Точно така, да. От тези имена, които изброихте. Бих казал, че 90% от хората, които ние номинирахме, са вътре в листата. Вие бяхте ли по време на обявяването на листата в София? Не бях. Все пак като... Така, имаме се работа, която и тук трябва да вършим. Не питам, защото е интересно да се усети каква беше атмосферата там. Но предполагам, че и вие като нас сте гледали от екрана. Абсолютно, да. Гледах, атмосферата е такава, каквато е на всички наши събития, които организираме. Със сигурност настроението е преповдигнато. Виждате, че листата ни е доста балансирана от към експерти, от към млади хора, от към хора с опит, което така дава едно самочувствие на нашите съпартийци, на хората от нашата партия за предстоящите избори. За вас имаше ли изненада в листата? Ами, изненада, не бих казал като изненада, но със сигурност така толкова балансирана листа, от, както казах и преди малко, наистина е малко, може да се каже, че е изненадващо, но като имена, мисля, че всеки един от тях е доказан експерт. Какво значи балансирана листа? По мое лично мнение, начинът по който трябва да се подрежда една листа и хората, които трябва да бъдат в нея, трябва да бъдат както експерти в отделните направления и професионални такива, каквито имат те, така и до някаква степен и по възраст, макар че бих казал, че възрастта не оказва толкова голямо влияние, защото както и господин Тодоров, така и голяма част от хората в нашия екип, в нашата партия са доказали, че не трябва да се делим на млади и на стари, а по-скоро на можещи и не можещи. Така че ние в листата виждаме едни хора, които имат опит в лицето на досегашните евродепутати, които сме да твърдят, че са се доказали и утвърдили като такива и имат своето мнение и респект към тях в Европарламента. Имаме нови лица, които са доказани пък като експерти в своята сфера. Имаме и политически лица, което е важно. Ако трябва да кажем сега да погледнем към двете имена, които са от Старозагорска област, а те за първи път мисля, че са кандидати за Евровод, нали? За Евровод за първи път, да. Казахте, че всеки от тях е експерт в своята си област. Какви бяха мотивите да номинирате? Например, Николай Диков е ваша номинация, нали? На общинската така структура. Да. Ами, Николай Диков е един човек, който първо има изключително много опит в партийната структура. Второ, знаете и начина по който и работи и в Общинския съвет, и в администрацията, и начина по който помага и на администрацията. Изключително подготвен за една от основните и много пеперливи теми, бих казал, именно комплекса Мини Марица, комплекса Марица изток. Т.е. човек, който може да защитава интересите на Стара Загора и на Старозагорска област. Другата кандидатура? Госпожица Филева, госпожа Филева. Госпожа с три деца, казаха, да. С три деца. Така,
Тя е експерт в... има собствен бизнес, свързан с рециклирането, т.е. до голяма степен има знания, познания и виждания за начина, по който трябва да, да се работи и в рециклирането, в опазването на околната среда. Един изключително енергичен човек, човек, който е пример за това как можеш да се върнеш от, от чужбина и да, да решиш да, да развиваш бизнеса си, да развиваш и да отглеждаш семейството си в България. Какво, какви послания видяхте от трибуната при представянето на листата? Първо от страна Цветан Цветанов и второ от страна на вашия лидер Бойко Борисов. Нещо, което ние винаги сме залагали във всяка една предизборна кампания, мисля, че това прави разликата с нашите опоненти, именно за това, че ние трябва да работим за една позитивна кампания, че не трябва да влизаме в, бих казал, тези дребнотемия, които се опитват към момента колегите от нашата опозиция да да застъпят в предизборната кампания. Кои дребни теми имате пред? Виждате, че когато говорим за, за, местен, за европейски вод, трябва да говорим за европейски политики. Трябва да говорим за това как ние виждаме Европа, как ние искаме Европа да се промени и по какъв начин ние ще защитаваме нашите интереси. Със съжаление, това, което виждаме обаче от страна на, на Българска социалистическа партия е точно обратното. Те излезнаха и казаха, ние не се интересуваме от ПЕС, ние няма да се съобразяваме с това, което нашето европейско семейство залага като приоритети за бъдещата кампания и като приоритети за Европейския съюз в следващите 5 години, ние ще правим каквото си искаме. Което ясно показва, че в един момент те просто казаха, нас Европейския съюз не ни интересува. Докато това, което... Така ли разчитате техните послания? Това показват. Виждате, че и темите, които засягат, темите, които се опитват да вдигнат, са по-скоро журналистически, отколкото политически. За кои теми става дума? Нека да изясним. Темите, които последните няколко дни не ми се искаше да влизам, защото за мен, често казвам, една тема, която мисля, че се достатъчно много се изчерпва. Виждате това, което подхванаха и с апартаменти, местни теми и така нататък. Това за апартаментите не е, не е тяхна тема. Това за апартаментите беше тема на друга медия, която не е свързана с Социалистическата партия. Свободна Европа е медията. Да, да. С Антикорупционния фонд. Така, да. Затова исках да разбера какво наричате дребнотемие. Аз ви казах, за мен, ако оставим това, ако трябва да говорим за да се насочим към европейския вод и към това, което следва, е това, което трябва да... Можете ли обаче да изчистите тази тема напълно от риториката на предизборната кампания? Това с евтините апартаменти, с... ето, виждате и социологически проучвания вчера излязоха. Виждате, че хората се влияят от подобни разкрития. Така е, влияят се. Нормално е до някаква степен, особено начина, по който беше показано и начина, по който беше представена цялата ситуация. Нормално е хората да се дразнят от това, което се случва, но мисля, че както господин Цветанов, така и останалите хора, в, които бяха замесени в Говорим за правосъдния министър и за двама заместник министър. Точно така. Ясно обясниха каква е ситуацията и най-важното, което е, че поеха своята отговорност. И то морална отговорност. Знам, говоренето, което е в момента, доста хора се срещам, нали, опитват... Какво ви казват хората? Това, което казват хората е, че един вид ние с това, което е направил господин Цветанов, съответно госпожа Цачева и двамата заместник министри, по-скоро прах в очите на хората и така нататък. Но в крайна сметка не трябва. И как прах пък се изравнихте с БСП по. Казвам, какво е мнението, какво, как част от мнението на хората, които. С които се вие сте говорили. Които съм се виждал, да. Дали това е така, със сигурност ние в партията се знаем, че не е така. Знаем, че това са двама изключително подготвени хора, големи както парламентаристи, така и хора, доказали се в своята работа, имам предвид и госпожа Цачева. И определено ние загубихме от това. Естествено, в нашите редици имаше хора, които, и не само в нашите редици, имаше хора, които казаха точно обратното. Тоест, казаха, че не е трябвало да се подават никакви оставки и че изразиха обратното мнение, да не влизаме в подробности. Но тук важното е нещо, което ние често обясняваме, някак си отново се приема като нещо нормално, което се случва, но всъщност поемането на отговорност от наша страна е видимо без значение за кого става въпрос. Поемането на отговорност относно настроението на обществото също е видимо. За съжаление, ние не можем да видим такова нещо от останалите политически партии, което според мен би довело до повишаване
доверието в политическите партии? Ами, като казвате, че поемането на отговорност е един вид решение на случая, нали така? Вижте, в този случай няма абсолютно нищо незаконно. Аз съм сигурен, че... Въпросът е дали обществото разбра откъде са нали, такъв очудващ брой имоти на името на хора, които се занимават с партийна работа и съответно като представители на изпълнителна власт. Не мога да кажа дали обществото е разбрало. Мисля, че това беше основният проблем в това разкритие. Мисля, че ясно... Дали има съответствие между спечелените пари, съответно и имотите, които са на името на всеки един от тях. Вижте, аз няма да влизам и да бъд... Защото това е... Умисъл е към... Нали, вече тук съмненията са за корупция, за злоупотреба с власт, нали, се укорими и по-скоро незаконни неща. Вижте, аз със сигурност не искам да влизам и да бъда, как да кажа, не само като адвокат, а по-скоро като човек, който да обяснява точно какво се е случило. Мисля, че и господин Цветанов и госпожа Цачева ясно показаха откъде е. Сега, ако тръгнем да говорим за това, че, извинявайте, господин Цветанов е имал други апартаменти, които са заменени и така и така и така нататък. Точно не, това е... аз не питам за подробности, питам за общото усещане, дали смятате, че нещата вече са наред. Според мен хората не успяха да разберат какво е основното, което се случи в тази ситуация и според мен до голяма степен все още има хора, които не са разбрали за... че това е отминало, така да го наречем. Но аз пак казвам, че не е това темата, която трябва да говорим. Да, тя така или иначе обаче ще бъде част от тази предизборна кампания. Със сигурност, няма как за съжаление да ще бъде, това, да. За съжаление ще бъде. За съжаление я очаквам от колегите да излезнат с точно такива теми, а не европейски. Ясно трябва да разграничим, че това са европейски избори и говоренето от страна на колегите е, че ние ако дойдем ще направим това, нали, вече сме го слушали няколко пъти и сме видели какъв е резултат от него. Нека да говорим за Европа, нека да поставим темите такива каквито са, защото в тези избори са изключително важни. Примера от преди няколко дни е пределно красноречив за това защо са важни тези избори, защо ние трябва да гледаме за Европа. Виждате, че пакета мобилност, един пакет, в който и Андрей Новаков, и премиера, и Андрей Ковачев изключително много се включиха в решаването на този проблем. Знаете, Новаков пътува и с камион до Брюксел и така нататък. Това е пример за обща енергия на всички евродепутати. Да, до момента, в който три пъти беше... гласувано против да влезе в зала в комисия и на четвъртия път, който отново беше влезнал, двама наши български евродепутати не гласуваха. А ставаше въпрос за два гласа, 166 на 167 гласа. Да, мисля, тоест, че това... когато ние... Вие обаче виждате и как се връщате към тази тема, а пък се дразните като се връщат не, хората се към тази апартаментите. Тема, за да покажа, защото искам просто да обясня на хората. Аз предния път, когато бях при вас, казах, че хората трябва да излезнат да гласуват. И те трябва да излезнат да гласуват точно поради тази причина. Ако ние искаме да имаме хора, които да защитават българския интерес, така както го правят колегите до момента, трябва да изберем партия и читави хора, които да го правят. Ако ние искаме партия, която излиза и казва, че няма да се съобразява със своето европейско семейство, ще прави каквото си иска, трябва да изберем друг вид партия. Това е избор на хората. Ние не можем да кажем... Обаче на този фон направи ли впечатление от вчерашните данни на Alpha Research, че само 32 или 3% ще излязат да гласуват? Именно, да. Това не е ли също другият голям проблем? Точно това е другият голям проблем. Че хората не припознават сред кандидатите, те още не са обявени останалите, но сред партиите не припознават тези, които могат да защитат интереса им. Вижте, общото мнение е... Това не е ли проблем за вас, тази ниска избирателна активност? Аз мисля, че това е проблем за обществото, не, да. Не за политическите партии. Защото такава е била активността 2014 година или беше активността 2014, пак около 30-30 няколко процента. Обикновено за евроизбори винаги е по-ниска активността и това също го има. Точно така. Но вижте, ако ние няма как да очакваме да друго. Излизаме и казваме апартаменти и така нататък. Ако ние излезнем и кажем, добре де, някак си всички подминахте 200 лева за апартамент на другия лидер или пък големите имоти. Нали, разбирате, че т.е. големия брой имоти, които имат други представители на тази партия, какво става? Какво показваме на хората? Показваме им, вижте, те са лоши,
нали, казват, че ние сме лоши, ама и те са лоши. Трябва да покажем разликата. Такова усещане остават. Трябва да покажем разликата хората между тези две неща и аз мисля, че с тази листа ние показахме. Показахме, аз се радвам, че имаме такъв кандидат от област Стара Загора, такива два кандидати от област Стара Загора, които ясно сме наясно, че ще защитават както приоритетите на Стара Загора, така и развитието на областта, което е важно за нас. Като казахте, трябва да се говори за европейски теми на тази кампания. На какви теми ще заложите? Така, основните теми, които ще говорим по време на кампанията и тезите, които ще защитаваме, ще бъдат така съобщени малко по-нататък. Все още ги запазвам, има време до кампанията, аз не искам да влизам и в... Така, да не бъда обвинен в предварително по един или по друг начин. Те, предполагам, не са много дълбоко пазена тайна. Не са много дълбоко пазена тайна, но нека да оставим времето, в което ще се излезнат. Естествено, знаем, че ние тук за Стара Загора ще се говорим за основните приоритети. Да, европейски са директивите, така е, но в крайна сметка ние основните приоритети, предполагам, имате предвид тези, които са свързани с енергийния сектор. С енергийния сектор, да. И не само с енергийния сектор. Друга важна тема е, знаете, община Стара Загора е община от градски тип. Знаете, че нашите села и земеделските производители в тях не могат да кандидатстват по определени. Да. Не може ли това да е една от нашите теми? И тя трябва да бъде. Ние да защитаваме и да работим за това общините от градски тип също, т.е. малките населени места в тях, да имат възможност да кандидатстват по различни теми. Т.е. да промените законодателството в тази посока на Европейския съюз. Мисля, че с тези хора, които са от нашата област, ще успеем. Добре, да задам тогава въпроса по друг начин. Кои са важните според вас теми за Европа на тези избори? Еми, те са, според мен, извинявайте, няколко са, доста са важни теми, но основните теми са колко обединена трябва да остане Европа. Начина, по който ние трябва да се справяме с мигрантската вълна. Да, до момента ние сме се справили, но в бъдеще ние трябва да бъдем подготвени, за да не се случи това, което се случва сега. Трябва ясно да се получим от това, което се случва в Англия и Брекзит. Трябва там ясно какво? Да поставим приоритетите. Защитена Европа също е важна тема. Трябва ли да имаме обща армия, не трябва ли да имаме обща армия? По какъв начин, дали ще продължим да разделяме, ще се опитваме да вкарваме закони, които да разделят малките от големите държави. Това са теми, които ние трябва да защитаваме и трябва да на които ние трябва да обръщаме внимание. Смятате ли, че заплахата от национализъм и популизъм в Европейския съюз нараства? Много е странно. В няколко са страните в Европейския съюз, в които евроскептици излизат и казват, ние сме против Европейския съюз. Ето така започна Брекзит. Да, но се кандидатираме да бъдем представители в Европейския съюз. В България малко също имаме такива примери. Имаме такива примери, което е така. Само по себе си е странно. Това имах предвид, когато говорих за Обединена Европа. Ние трябва, мисля, че всичките сме наясно, че бъдещето на Европейския съюз, на нас като нация е Обединена Европа. И като хората, които сме в континента Европа. Ние трябва да бъдем обединени, за да можем да първо виждате. Ще ви дам такъв пример. Ако трябва да говорим какви са честия въпрос, който ми задават в момента, какво толкова от Европейския съюз? Какви са средствата, които влизат в България? Ще го кажа така. Един български лев за 4 европейски. Има области, където цифрата е много по-голяма, но това зависи от работата на съответната администрация. Ако ние не искаме, ако искаме да избягаме от това, ако искаме да не се съобразяваме с правилата, които се дават, ако не искаме да защитаваме националните си интереси за бъдеще и да показваме, да начертаем бъдещето, което искаме да следваме, т.е. развитието на страната ни, да, то може да бъде, то е свързано изцяло с Европейския съюз, но със сигурност преминава и през други теми, които не трябват хора, които да ги защитават. Как дефинирате всъщност смисъл от съществуването на Европейския съюз? Жалко, че толкова години след като сме член на Европейския съюз, все още се налага това, даже тази вълна като че ли нараства на евроскептицизма. Вижте, хората, които имат право да гласуват към момента, възрастта на която, т.е. тези, които са 18 годишни, те никога не са
те не са виждали друго, освен Европейския съюз. Реално това са моите хора... Съзнателната си възраст, да. Реално това са моите хора, набор 2000-2001 година. Те никога не са виждали нещо различно от Европейския съюз. Знаете, немалко са и темите, които сме разработвали и сме правили за това, че трябва да бъдем информирани, когато гласуваме. Защото някакси много лесно могат тези млади хора да бъдат по един или по друг начин тласнати към тази посока за, ако мога да се изразя така, антиевропейския съюз. В същото време имаме и ни хора, които не знам до каква степен са успели да разберат развитието на Европейския съюз, какво той е помогнал на нас. Тоест, нашата работа е такава. Дали това е грешка на хората, които са управлявали досега, на партиите и на всичко останало? Ами мисля, че е грешка до някаква степен на всички, защото когато позволяваме да има партии, които да и хора, и представители на политиката, които и за ти говорят, че Европейския съюз е нещо лошо, че Европейския съюз взима пари ни от България, пък нищо не ни дава и така нататък, и така нататък, нали? Това не е добре. Това трябва да се обяснява повече на хората. Едни от обвиненията обаче, например, на ДПС от неделя са, че вие проявявате властен стандарт по отношение на национализъм и популизъм, имайки предвид, че управлявате в една коалиция с хора, които са от този спектър. Това е тема, която ДПС така или иначе трябва да така се ползват от началото на мандата. Идват избори, време да така... Въпросът е дали има някакви разумни доводи в това, което те казват. Така ли е наистина? Защитавате европейските ценности само в Брюксел, а в София гласувате заедно с националистите. Предавам, нали? Да. Преразказвам. Това имах предвид, когато ви казах, че трябва предизборна кампания, т.е. още не е, но предизборно време и хората така, партиите трябва да втвърдят своя електорат и е нормално да ползват такива провокации. Що се отнася до правителството, това е тема, която не веднъж сме обсъждали. Да, правителството на България към момента е ГЕРБ и Обединени патриоти. Това, което правим към момента, мисля, че дава своите резултати. За съжаление, голяма част от хубавите неща по един или по друг начин се опитват да бъдат замаскирани зад различни опити за големи... как да се изразя, не драми, а по-скоро големи проблеми, които се случват в държавата. Виждате, че всъщност проблемите и това, което ние поставихме като акценти в нашата предизборна кампания, ние вървиме в стъпка по стъпка в тяхното изпълнение. Въпросът за бедността ще стои ли по време на тази кампания? Естествено, че ще стои. Този въпрос не мисля, че е нещо, което можем да избягаме от него. Но това е причината, поради която и тази година ние имаме, знаете, 8 милиарда повече за следващия програмен период, успяха да договорят нашите евродепутати. Не, въпрос е, ето пак, една от причините хората да им се струва толкова далеч на Европа и нещо, което не е свързано с личното им благосъстояние. Значи толкова години по-късно, като член на Европейския съюз, България остава най-бедният член на Европейския съюз. Да, така е. До някакъв. Какво значи до някаква степен? Към момента това се показва, но в крайна сметка виждате пък и другата статистика. Виждате, че последната година ние имаме най-висок постоянен ръст на икономиката в Европейския съюз. Дали това е достатъчно? Важна е основата обаче, от която тръгваме. Основата, която по един или по друг начин не е оставена и положението, в което е била държавата. Европейския съюз, ако трябва да говорим за Стара Загора, мисля, че в предния мандат, ако не се лъжа, господин Тодоров, мисля, че са около 350 или 400 милиона евро влезнали в Стара Загора под формата на европейски програми. Това не е ли достатъчно Европа при нас? Това ще го кажат избирателите. Това ще го кажат избирателите, но мисля, че града е виден. Колко е променен. Време е да разбереме, че България е Европа, Европа е България. Добре. Ако излезем от света на цифрите обаче, тъй като Европейския съюз е създаден като, разбира се, първо по икономически причини, но в последствие това, което обединява страните, са тъкмо европейските ценности, което ни различава от останалия свят. Защо престанахме да говорим за тях? За европейските ценности? Да. Мисля, че това е много хубав въпрос. Всеки един разговор за Европа се свързва с цифри и с проекти. И с това колко даваме и колко получаваме. Това е... Много благодаря за този въпрос. Наистина много хубав въпрос, който
честно казано, редовно, не редовно, често обсъждаме. Ако ние забравим, ако ние поставяме темите такива, че да говорим за цифри, за проценти и така нататък, понякакъв, т.е. трябва да се отговори на тази тема, затова е говоренето. Но вие сте абсолютно прави, че ние трябва да наблегнем повече на европейските ценности, какво те ни дават. На европейската солидарност, какво тя не дава. Дали европейските ценности са ценности в България? Това също е важен въпрос. Света е пъстър, Европа също. До голяма степен виждате, че основни ценности, които са нормални за част от държавите в Европейския съюз, за България не са и обратното. Което прави толкова интересен и така динамично развиващ се Европейския съюз. Всяка една от държавите дава нещо от себе си. Аз мисля, че ние имаме ценности, които трябва да запазим, ценности, които трябва да настояваме и да проповядваме и да вървим за тях, и да браним в Европейския съюз. Кои са те, които са по-различни от европейските? Кои са те, които са по-различни от европейските? Ами, нека да кажем, едно от основните неща, битието на българина, нещо, което в Европа, в годините, в които ние тук сме били под един режим, там държавите са се развивали или част от държавите са се развивали. Както и целият източен блок. Както и целият източен блок, да. И в един момент, влизайки в... след толкова години, влизайки отново в демокрацията, опитвайки се да постигнем това, което останалите са постигнали, в нас са останали различни неща, като... как да кажа, фолклор, който ние не трябва да оставяме. Не трябва да забравяме българското, не трябва да забравяме нашия това, откъде сме тръгнали, не трябва да забравяме, че българския фолклор е нещо изключително красиво, което само по себе си дава... Така да, ма, тук малко не ви разбирам. Всяка държава си има собствен фолклор и традиции, нали така? Така е, да. Защо нашите да са по-важни от другите? Защото са си наши. Имам предвид на фона на... Говорим тук в европейския контекст. Тук аз ви питах за ценности, които, да речем, са по-различни от тези на Европа, а общите ни ценности. Ами като общи ценности, не знам. Аз в момента се опитвам да го сведа до... Защо подхождам една от ценностите, така? Да, която ми се иска повече да видим тук в България, като наистина важна е така, спазването на човешкото достоинство, човека, нали, основен смисъл и цел на всяка една политика. Човешкия живот, нали, най-висшето благо за всяка една политика би трябва. Нали, това са европейски ценности. Свобода също, включително на медиите. Какво още? Равенство, солидарност. Тези неща говорим ли ги? Ще ви кажа защо се затруднявам така в отговора, защото вчера имах среща, така, бях в едно от селата в Стара Загора. Срещах се с хората, които живеят там. Един от основните въпроси, който ми беше зададен, за това ми беше трудно да ви отговоря, защото в крайна сметка хората разбират по различен начин Европа. Там ме питаха за основните неща, свързани с една българска традиция за варенето на ракия. Дали няма да ни забранят варенето на ракия. Свързан с типичните, как да кажа, български традиции, свързани значи, покрай колега. Битовите неща не са извън контекста на това част. Говорене. Но миналата седмица, мисля, че миналата седмица беше, бях на среща с Младежки общински съвет. Там ме попитаха, вярно ли е, че Европейския съюз ще забрани Фейсбук и Твитър и Инстаграм. Това не е ли много страшен този въпрос да ви го задават младежи? И Ютуб. За тях е важно дали е страшен или не. Не, имам предвид за вас, не е ли страшно, защото аз настръхвам в момента, в който ми го казвате, защото това е израз на абсолютно невежество, задаването на такъв въпрос. Това е... сега... Един блестящ пример, как фалшивите новини могат да доминират това в това общество и най-вече в младите. Така е. И пак казвам, има фалшиви новини там, където няма грамотност, където няма образованост, нали така? Кой може да помисли такова нещо, че Европейския съюз ще забрани Фейсбук или Twitter. Аз казвам какви са въпросите, не искам да давам обяснения. Ама аз пък мога, дали смисъл, да. Няма как да не го коментирам това, това е шокиращо. Но в същото време, други, ако трябва така и до някаква степен да ги защитя, другите въпроси, които бяха, ще бъдат ли спирани програмите за обмен
на ученици, на знания и така нататък. А ще бъдат ли? Не, няма да бъдат. Еразъм продължава да се работи, да. Това е пак ценността, солидарност се нарича, да. Точно така, Еразъм и Еразъм плюс продължава да се работят. Тоест, кои са българските ценности, които ние искаме да защитаваме и това, което трябва да стоим зад него, са от това, което ми казаха вчера в Оряховеца и това, което ми казаха младежите в Младежки общински съвет. Тоест, това са нещата, които ние трябва да защитаваме. Тук стои ли въпроса с взаимната работа? Имате нов коалиционен партньор за първи път. Да. На избори се явявате с друга политическа сила. Тук на местно ниво как ще направите тази колаборация? Първо предстоят разговори с колегите. Така, ние имаме добър диалог по принцип. Знаете, че Стара Загора като цяло се стараем да имаме добър диалог с всяка една от политическите сили. С колегите от СДС вече направихме няколко срещи, говорихме. Така, до няколко дни ще уточним начина, по който ще работим чисто технически. А това, че ние се явяваме заедно на избори, ясно показва, че ще работим заедно. Една тема, която застъпи Бойко Борисов в речта си. Първо той каза, че ви забранява език на омразата. Точно така. Това го изкоментирахме вече. И другата тема, която ми направи впечатление, че той не толкова като опонент, не толкова дефинира БСП. Той каза, там нямаме изненади, там са ясни. Но той очерта като основния ви противник по време на тази кампания десните, каза той. Така е, да. Виждате, че което няма абсолютно никакъв смисъл. Предполагам, не визираше СДС, защото СДС не визираше СДС. Така, смятам, че визираше останалите десни партии. Може би Демократична България имал предвид, защото общото беше доста остър спрямо нещо, което само по себе си няма особен смисъл. Дясна партия с десни ценности, член на ЕНП до някаква степен. Не до някаква, изобщо. Да, член на ЕНП. Застава като основен опонент, вижда в своите избори, в тези избори, основният опонент им е дясна партия, с десни ценности, член на ЕНП. Да, ето, това е абсурда. Това е пълен абсурд и това на е наш предвид. Картина, да. И госпремиера, че в крайна сметка, ако ние, когато говорим за ЕНП, ние трябва да бъдем обединени. Мисля, че това не е тема, която трябва да обсъждаме, да, но въпросът е но защо въпрос така е защо излизат. Вътре в бидейки в ЕНП. Това е решение на техните лидери и начина, са преценили се, че това е начина, по който ще искат да се развиват. Дали левите представители явно за тях не са по никакъв начин опоненти и добре, дали са им приятели или не, това си е техен проблем. Каква ще бъде кампанията ви? Тук казахте, че не искате много да издавате, но все пак... Кампанията ще бъде такава, каквато сме правили винаги до сега. Твърдо заставаме и ние винаги така сме работили в Стара Загора. Позитивна. Изключително много срещи. Залагаме винаги на срещите лице в лице, защото смятаме, че това е нещо, което дава своя отзвук и съответно носи своята отговорност след това. Така че това са основните неща, на които ще наблегнем. Срещите с представители от листата ли ще бъдат всички? Срещите ще бъдат с представители от листата. Естествено, това човека върху който община Стара Загора, към който изцяло заставаме зад него, е господин Диков. Ние, често казвам, сме изключително радостни от това, че той е в листата, че именно той е в листата и че имаме възможност да имаме такъв кандидат, който ясно е показал до момента, че когато поеме ангажимент към нещо, той го изпълнява така както трябва и носи своята отговорност за това. Надявам се, че все повече и повече хора ще разберат това и ще го препознаят като своя кандидат. Важно е да знаем, че имаме кандидат от Стара Загора, на който ние ще можем да разчитаме без значение от политически се пристрастия. Ще работите ли за преференция? Ще видим във времето. Ние ще работим за развитието на... Защото така или иначе максимален... с последните промени преференциите намалиха, т.е. върнаха... 5% са за евроизборите. Да. За евроизборите са 5%. Върнаха по-ниския размер. Важно е да покажем, че Стара Загора има достоен кандидат, зад който максимално много хора са готови да застанат и застават с лицата си, защото той го заслужава. Добре. Благодаря ви за участието. Благодаря. Сега рекламите, след което ще говорим за регионалната библиотека Захари Княжески. Надежда Груева, директор на библиотеката, ще ни гостува.